последния момент документи, в които представител на пациентските организации да не може да се запознава, не от вчера. Но този път ние решихме, че и това за първи път се реализира, че в момента, в който документите не са пристигнали 3 дена преди заседанието, нашия представител в надзора няма да се съгласява с одобрението на каквито и да е документи. Аз също бях видял изказването на магистър фармацевт Ненчев сутринта в едно интервю, точно за тези 8 минути, и съответно сигнализирах Пенка Георгиева, която ни представлява в надзора, за този факт. Лошото е, че в точка разни се опитват да се пробутат най-важните неща, които могат да се случат на това заседание. С нагласата, че пациентските организации са неграмотни или сигурно не разбират за какво става въпрос. Този подход е пагубен и мисля, че трябва един път завинаги да бъде прекратен като практика. Тъй като тези опити могат да продължат. Това дали евентуално това ще се случи или няма да се случи, дали на празно сега правим пресконференция, не, тя не е на празно, поради факта, че реално ние нямаме черно на бяло спрян и предоговорен вариант на договор между Фармацевтичен съюз и надзора на Касата. Добър ден, само искам едно уточнение. Сигурни ли сте за това авторство на Български фармацевтичен съюз? Защото, доколкото разбирам, вие до тук сте говорили с представители на Касата, които лесно биха прехвърлили отговорността. Аз просто не виждам интереса на Български фармацевтичен съюз, а вчера те са говорили само за лимитите за рецептите. Те не са си го припознали като свое предложение. Чета. Моля, държа да отговоря на този въпрос. Документа в точка разни, докладна записка от доктор Пламен Цеков, управител на НЗОК, относно договорени условия за ред изключване на индивидуални договори за заплащане на лекарствените продукти по член 62. Тук спирам. Уважаема госпожо Димитрова, докладната записка е към председателя на надзорния съвет, госпожа Десислава Димитрова. С решение номер РДНС 0484 от 26.09.2012 година на надзорния съвет на НЗОК на основание член 45 алинея 15 от Закона за здравното осигуряване са определени 9 представители на НЗОК, които съвместно с представителите на Българския фармацевтичен съюз, определени от управителния съвет на Българския фармацевтичен съюз, да съгласуват условията и редът за сключване на индивидуалните договори за заплащане на лекарствени средства на лекарствени продукти по Закона за лекарствените средства в хуманната медицина. И заповед номер РД 1732 на същото основание нареждам, заповедта е от доктор Пламен Цеков, съставям работна група, която съвместно с представителите на Българския фармацевтичен съюз БФС, определени от управителния съвет на БФС, да съгласува условията и редът за сключване на индивидуалните договори за заплащане на въпросните лекарства, и членовете от страна на НЗОК са изредени: първо е Николина Първанова, Павлина Иванова, Маргарита Грозданова, Ирина Бенева, Цветелина Дешкова, Лъчезара Манева, Евгения Стойчева, София Георгиева, Любомир Стефанов, Агнеса Любомирова и Антон Величков. Само аз да ви кажа, понеже става конкретно за този член дума, и ние специално питахме, Здравната каса каза, че това е предложение на БФС. Това е, което знаем. От сутринта, да. И още едно малко уточнение. Трябва ли да минават през надзорния съвет задължително, или те наистина... Вижте, очевидно има някакви процедурни нарушения. Лично аз от сутринта чета трети вариант на договор, без никой от Касата да е длъжен на този етап да ми го дава. И на този етап лично аз не бих отправил обвинение към който и да било. Факт е обаче, че БФС категорично, и не знам какво повече доказателство искате, при положение, че председателят му вчера ви дава интервю и се гордее с това, което е направил, за мен лично би трябвало да го е срам, като председател на тази организация. Той сам заявява, че те са вкарали този текст, включително и госпожа Парванова днеска ни потвърди, че текста на член 12 алинея 3, който касае въпросните увеличения на лекарствата, е вкаран по искане на БФС. Това, което ние направихме с господин Костов сутринта, е в рамките на 2 часа. И наистина за първи път имаме тая възможност в кабинета на управителя на Здравна каса национална да правиме сметки и да им показваме на листите за какво става дума.
човека взе решение и спря договора и го отложи за понеделник. В 2 часа в понеделник нещата продължават. Това е, което сме направили до момента. Решение няма, на този етап ви казваме каква опасност има и откъде идва. Толкова. Искам да попитам, ако все пак остане някакъв вариант, независимо какъв, на тия 2 ограничения, които карат пациента да влезе в аптеката, първо да си доплати повече и по-скъпо, и второ да чака, нали, за тия 2 удоволствия, вие какво ще направите? Господин Марешки, както каза, ние за първи път сядаме на една маса заедно. Той е номер 1 в бранша, ние сме след него. На голяма дистанция, но мисля, че е представител на извадката на присъстващите. Тук господин Костов също е представител на бизнеса, фармацевтичния. Мисля, че ще използваме всички законови средства, за да спреме това нещо. И ако стане публична яснота, не вярвам да има някой, който би подписал такива текстове. Аз също не вярвам. Смятам, че и управителя, и надзорния съвет, и въобще цялото управление е било подведено и за наша радост имаме шанса да коригираме тези неща. Естествено, че ако се случи такова нещо, аз ще бъда максимално крайен, защото това е крайно решение. Нали? Аз лично обявих и почваме безсрочна гладна стачка, но считам, че няма да се стигне до там. Само искам да ви кажа, че вчера аз първо се замислих върху темата с 8-те минути. И казах, това е страшно безумие. Но когато чух темата за отстъпките, просто това безумие, което след малко ще да го развия, защото ви може би още не го разбирате, защото втората тема я развихме много, второто безумие вече наистина то води до смърт. Ще има смъртни случаи, това ви го гарантирам, заради недостиг на лекарства. Но, понеже тази тематика с отстъпките ви я развихме, сега искам по-простичко да ви обясня какво означава 8-те минути. Влизате в аптеката по случайност 2-3 секунди след някой друг наш клиент, там бързо го обслужват за 1-2 минути и ви седите 6 минути и чакате да отминат тези 8 минути, в които нали, няма как да бъдете обслужени ви. Нали, лошото е, че 2-3 секунди след вас може да влезе и третия човек, той вече чака 16 минути и така нататък. Стигаме до 9-тия. 9-тия дори и да иска да чака, той трябва да чака 1 час, което няма как да стане и трябва да отиде в друга аптека. Обаче той може да се окаже и там 9-ти. И тогава вече за този човек става голям проблем. Но това пак не е големия проблем. Що да кажете, че хората са мазохисти, те ще се доплащат повече, ще отидат в една аптека 9, във втора аптека 9, в трета аптека 9, но в четвъртата аптека, в която отидат, те ще успеят да си доплатят повече и да си купят лекарствата. Обаче, никой не казва какво става с този 1 501 клиент, за който няма лимит. Защото лимита така сътворен, нали, той е ограничен. Брой фармацевти, които работят в бранша, по 8 рецепти на час, по 8 часа на ден, по 22 дена в месеца. И се получава примерно 1 500 000. Вчера го смятахме, но се получава някакво число. И аз питам какво става с следващия пациент, който е извън този лимит, който е целият лимит за цялата държава. Този човек чака следващия месец вече. Той не чака този ден. Значи то първо има лимит за ден, защото има 8 часа работния ден. И примерно ако, понеже ние наблюдаваме в нашите аптеки, предполагам, че и при колегите, че двете седмици между 7 и 21 са, когато се получават пенсии, са много по-силни, драстично по-силни, 20-30% разлика, в сравнение с седмиците от 21 до 7. И аз питам, ако пациентите се струпат в деня на пенсията са най-много и всичките в деня на пенсията си идват, това им се изписва по здравна каса и те не могат да си го купят много по-късно. Те си имат лимит от време, в което трябва да си изпълнят рецептата, но в този лимит, в тези дни, в които те трябва да си изпълнят рецептата, няма лимит от по 8 минути на човек. Тогава рецептата им изгаря, те отиват по друго време, наново при лекаря, той да му удължи и така нататък. Това е страшно безумие, което аз се надявам, че понеделник ще бъде отменено, но това, съжалявам, че тук не можахме да дадем думата на други магистър-фармацевти има, но господин Костов си е, освен и собственик на аптека, е магистър-фармацевт. Жалкото е, че това нещо, при нас работят над 1000 магистър-фармацевта, активно работещи 1000 магистър-фармацевта и в крайна сметка никой не ги е питал от тях. И някой отива, един човек даже, отива от тяхно име и договаря нещо, което е против и техния интерес. Те не са съгласни, никой не са чували и никой не ги е питал. Безумието Български фармацевтичен съюз трябва да бъде отменено. Ние тук нямаме никакви разногласия. Законът трябва да бъде променен. Най-лошото е, че тези хора си плащат по 150-200 лева годишно, за да може някой да работи срещу техните интереси. Ви представяте ли за какъв мазохизъм говорим? Някой със закон ги задължава да плащат на някой, който да работи срещу тях. Все едно нас по задължение да накарат да членуваме в някоя партия, която ни харесваме и по закон да ни определят колко е членския внос. Ви представите ли се
Просто аз такова недоразумение не съм виждал. Още повече, че специално виждате, има голямо разнообразие на партии, има голямо разнообразие на синдикати, има голямо разнообразие на работодателски организации, има голямо разнообразие на пациентски организации и не виждам защо трябва да има монопол на един фармацевтичен съюз, в който да членуват фармацевти, които работят в търговията на дребно, с едни интереси, фармацевти, които работят в търговията на едро, с други интереси, фармацевти, които работят при производители с трети интереси и фармацевти, които работят в представителства и може би и други организации с четвърти и пети интереси и в държавната администрация. И всички чинно да си плащат членския внос на такива хора, които да употребяват тази си позиция против техните интереси. Благодаря. Доктор Станимир Хасърчиев, Национална пациентска организация. Ще се опитам само няколко неща да кажа. Относно 8-те минути, будят наистина недоумение тези 8 минути, при положение, че по цял свят се прави всичко възможно. Пациента да бъде улеснен, да има електронни рецепти, да не се размотава по доктори, да ходи да чака по опашки, пък да вземе печат, пък да вземе подпис, пък да вземе не знам какво, пък след това и да се нарете, да се върне. По света отдавна пациента отива и си показва личната карта и не разнася никакви работи. Всичко това се случва по електронен и по служебен път. Да не говорим, че вече отдавна е направена и доставка по домовете на трудноподвижни пациенти, на пациенти с тежки хронични заболявания и така нататък. Всичко е добре регламентирано и организирано. Ние тук в България пак тръгваме чисто наопак и още повече, видиш ли, да затрудним пациента, дай сега да чакаме 8-те минути, пък ако е свършил лимита да отидем до другата аптека, ама видиш ли, ако аз съм собственик, можело да работя не по 8 часа, ами по 12 часа и така нататък, и така нататък. За мен това е пълно безумие и категорично това безумие трябва да бъде спряно. Напротив, трябва да се улесни достъпа на пациента, трябва да се улесни достъпа на помощник-фармацевтите в аптеките, за да може пациентите да бъдат обслужвани бързо, навсякъде в страната, независимо дали живеят в най-малкото село или в големия град и по възможност най-бързо те да си получават безпроблемно лекарствата. Относно отстъпката. Знаете добре големия скандал за лекарствата. Както добре, предполагам, сте разбрали, проблема за цените на лекарствата в България се нарича референтна система в Европейския съюз. Скоро ще излезе доклад, който ще бъде представен пред Европейската комисия, с нощи през нощта се връщам от тези дискусии от Брюксел, който показва, че въпросната референтна система, която сравнява и уеднаквява цените на лекарствата в цяла Европа, ощетява най-вече бедните държави, каквато е България. Защото българският пациент, българското общество, българският бюджет трябва да плаща същите или съизмерими цени на лекарствата, каквито немеца, каквито англичанина, каквито французина. Това е причината за непосилно скъпите лекарства в България. Как се решаваше проблема до тук? Тихомълком. Комисията по реимбурсация решаваше, че ще ощети българските граждани, понеже бюджета ни, видиш ли, не можел да си го позволи и няма да реимбурсира на 100% тези лекарства, които са непосилни за хората в България. В същото време по цял свят и в цяла Европа те са напълно безплатни. Говорим за скъпите лекарства. Решава комисията, това лекарство няма да го плащаме 100%, както е по цяла Европа, понеже българина е богат, той ще си доплаща 25% в аптеката. На всички обаче е ясно, че ако един човек трябва да извади всеки месец 250 лева в аптеката, при положение, че той получава пенсия от 200 лева, няма как това да се случи. И този пациент е обречен или да умре, или да търси някакви начини и спасение, откъде да намери тия 250 лева. Какво правиха фирмите до този момент? Те обираха този луфт, тази разлика в цената на реимбурсацията при скъпите лекарства. Те го даваха под форма на отстъпка към дистрибутора, към аптеката и така нататък, без да си променят официалната цена, за да не се наруши техния европейски пазар. Те даваха отстъпки на дистрибуторите на аптеките. И така пациента не се налагаше да доплаща нищо, защото аптеката си получава отстъпката от 25%, касата си получава 75%, колкото е определила по незнайно какви правила Комисията по цени и реимбурсация. Пациента не плаща нищо, само там някаква такса рецепта или нещо, което е необходимо. Човека си пие лекарствата и като по чудо оживява в държавата, наречена България. С тази промяна сега вече тези 250 лева, които в този момент фармацевтичната компания е давала като отстъпка на дистрибутора или на аптеката, тези 250 лева, сега пациента трябва да изкара част от тях от джоба си, в случая говорим за 75% от тия 255 лева, да си ги плати на каса в аптеката, а аптеката да преведе с тази сума
повече към здравната каса за закупуването на тези лекарства. Това е пагубно.